Это она прекрасная, Зарпак. В след пост ябло, пътя за теран. Супер езер, много готин. Абсолютно. Браво. Чисто. Ето красота. Красота, сега виждам лагчето. Къде? Красота, красота, красота. И за първи път съм в тази посока. До Италия. Много готино, много. Супер, супер красота. Много красиво. По-голямо от Сан Море Цезарето. Много по-голямо е. Ще два пъти по-голямо. Красота. Далечината се виждат някакви хотели, плаж. Много красиво.